Здравейте! Казвам се Мария Георгиева и съм председател на фондация Ендометриоза и репродуктивно здраве. В навечерието на Световният месец на ендометриозата, който традиционно отбелязваме през март, давам началото на уебинарът да поговорим за ендометриозата. Защото е важно. Защото една от 10 жени имат ендометриоза, но все още малко хора са чували за това заболяване. Защото 50% от жените, които имат репродуктивни затруднения, могат да имат ендометриоза. Понякога са нужни между 7 и 10 години за поставяне на точната диагноза. Благодарим на всички, които изпратиха въпроси предварително и напомням на тези от вас, да задават, които ни гледат на живо, да задават въпросите си под видеото като коментар. Днес имам удоволствието да бъда в наистина звездна компания от специалисти, специалистите на болница Надежда, където се намираме в момента. Представям ви доктор Георги Стаменов, водещ репродуктивен специалист и основател на болница Надежда, с който ще дискутираме репродуктивните проблеми и тяхното влияние, тяхната връзка с ендометриозата. Представям ви и доктор Ваня Атанасова, онкогинеколог, с която пък ще обсъдим хирургичните лечения по повод ендометриоза и клиничен фармацевт Мариана Енева, с която пък ще обсъдим медикаментозните и алтернативни терапии за ендометриоза. Здравейте! Здравейте! Като начало на нашия уебинар, за тези, които ни гледат за първи път, нека да обясним на нашите зрители какво всъщност е ендометриозата. Ами нещо много сложно. Много сложно, защото в нашата практика ежедневно се сблъскваме с пациенти, на които трябва да отговорим на въпроса, що е то ендометриоза. Наистина много често чуваме въпроса ендо какво. Най-просто можем да обясним това заболяване като наличие на лигавицата, която всъщност всеки месец отпада под формата на менструално кървене. По неясни, но предполагаеми за нас механизми и причини, излиза извън маточната кухина и се разполага върху други органи, които са с близко разположение до кухината. Това е маточното тяло, яйчниците, тръбите. И тъй като всеки месец жената претърпява по време на менструалния си цикъл хормонални изменения, които водят в крайна сметка до отпадното менструално кървене, същите тези огнища, които са дисеминирани и разположени с нетипичните за тях локализации, претърпяват отново същите промени. И в крайна сметка се затваря един порочен цикъл, в който се създава предпоставка за възникване на възпаление и така задълбочаване на заболяването и осложняване на неговата клинична картина. Аз да кажа само съвсем кратко това, което доктор Атанасова много подробно го описа. За мен ендометриозата е заболяване за блуда. За блуда, защото се заблуждават пациентите, че могат да се излекуват от него, заблуждават се лекарите, защото мислят, че могат да го лекуват, а всъщност не могат. Заблуждават се цялата имунна система на пациента, защото тя е насочена в една посока, а всъщност нещата отиват друга. И се заблуждава самата ендометриоза, защото тя е на нетипично място в нетипично време, т.е. тя самата е заблудена къде е. Но проблема е голям, защото не толкова като проблем, колкото като последствие от него. Всъщност тя не убива, но прави толкова много симптоми и толкова пъстра картина, че ние после ходим като пожарникари с шланговете, за да можем да изгасим последствия от нея и то с години. Всъщност, как това засяга, как тази диагноза засяга в дългосрочен план репродуктивните способности на жените? Ако бяхме говорили преди една година, ще ви отговоря съвсем простичко. Влошава качеството на яйцеклетките, влошава яйчниковия резерв и толкова. Всъщност, ако отворите всички сайтове, това пише. Всъщност, обаче, проблема, който в момента се открива и върху който се работи, е, че в имунната система на жената е блокирана по подобие на това, което правят туморите при онкологичните заболявания.
И оттам насетне цялата каскада, това не е само въпрос на това общо медицински въпрос, защото не е само репродуктивното здраве, но започва да се обърква всички процеси в организма на жената. Буквално имунната система не само, че е настроена срещу лигавицата на матката, тя е настроена зле и към ембриона, което е свързано и с повишени спонтанни аборти и с всичко останало. Да, напоследък много се говори всъщност за мултидисциплинарния подход към ендометриозата, тъй като много често симптоматиката и оплакванията на пациентите далеч не се ограничават само в гинекологичната практика и опит. Имаме въпрос от Катерина Клин, която ни пита: каква е връзката между ендометриозата и храносмилателната система? С времето разбрах, че хормоналният дисбаланс се отразява на червата и стомаха ми, но как мога да контролирам симптомите? Кой ще отговаря? Ами, аз лично имам голям интерес в тази област на ендометриозията, свързана с начина, по който можем да я моделираме чрез храненето, защото, както и доктор Атанасова и доктор Стаменов казаха, това е заболяване, което за момента не можем да кажем, че е дефинитивно лечимо. И в този ред на мисли е хубаво да имаме механизми, които да помагат на тялото на жената да минава по-леко през периода, в който да направи операция или период, в който е подложена на хормоналното лечение. Така или иначе, връзката между храносмилателната система и ендометриозата е доказана. Понякога има огнища на ендометриоза в храносмилателната система. Един от механизмите, който в последните години доста се разисква, е връзката между проникването на различни вещества през тънките черва и реакцията, която имунната система има към тези вещества и респективно реакцията, която се осъществява чрез разрастване на ендометриозата. Един механизъм, по който могат да се контролират нещата е, разбира се, на първо място промяна в диетата. Има доста проучвания, които разглеждат различни видове диети. Една от така най-популярните диети, която обаче е за кратко време приложима под, разбира се, контрола на медицински специалист, това е FODMAP диетата, която е свързана с ограничаване на на олигозахаридите, дизахаридите, монозахаридите и полиолите, т.е. изключване на тези захари, които са лесно, които са лесна храна за бактериите, които се развиват в тънките черва. И поради тази причина тази диета има определен ефект, намаляват се проблемите в храносмилателната система, след това е добре да има разумно захранване, за да се установи къде точно е проблема, коя точно хранително вещество води до активиране на симптомите. Това, разбира се, е нещо, което може да помогне, но пак казвам, не е дефинитивно лечение. Извинявайте, само да допълня с едно изречение Мариана, което мисля, че ще е интересно за хората, които ни гледат. Съвремието, погледа върху ендометриозата се премести от... Първо почнахме от това къде са кистите, как ги лекуваме, как ги оперираме. После отидохме на това как да лекуваме симптомите. После отидохме да видим защо имунната система се държи така неадекватно в това. Всъщност обаче последствията от неадекватния отговор на имунната система са в микробиома. Тоест в микроорганизмите, които живеят с нас, които ние си ги носиме с нас и които изграждат цялото ни поведение. Било то на храносмилателна система, било то на половата система. Няма да разказвам дълги теории за ендометриозата, въпреки че е много интересно откъде тръгва всичко, но истината е, че когато се промени микробиома на влагалището на жената или на гастроинтестинален тракт, както каза Мариана, с бактериите, оттам започват едно объркване в имунната система и оттам условия за създаване на ендометриозата се получи. Така че, всъщност, можем да кажем, че гастроинтестиналните смущения са предхождащи, а не последствия от ендометриозата на вашата пациентка. В тази връзка означава ли това, че с правилните добавки и пробиотици можем да подпомогнем по някакъв начин така да облекчим симптоматиката, която изпитваме и да дори да по някакъв начин да спрем прогреса на ендометриозата? Има ли връзка? Доктор Атанасова може би има своя поглед, аз след нея мога да кажа моя поглед над... Може да повторите въпроса, извинявайте. Въпросът беше свързан с добавките,
и тяхното влияние върху прогреса на ендометриозата и болковия синдром, тъй като говорим за храносмилателна система, за микробиома и всъщност приема на едни пробиотици или добавки, които повлияват болковата симптоматика, могат да бъдат много полезни за жените с ендометриоз. Пробиотиците са един изключително така широко напоследък маркетиран продукт. Те са изключително голямо разнообразие като видове, като количествено съдържание, като време, в което се предполага, че престояват в човешкото тяло. И има вече много проучвания, които излизат в тази посока, но според мен, за да стартираме един такъв голям проблем, какъвто е ендометриозата, не може да имаме само едно решение. Може да кажем, ще пием пробиотици и проблема ще бъде решен. Тоест трябва да имаме една комплексна грижа. И тъй като ние сме в общи линии това, което ядем, според мен на първо място е много важно да се промени начина на хранене на пациентките с ендометриоза. И мисля, че всяка една от тях в един момент от живота си стига до този извод, че трябва да промени нещо в начина си на хранене. Освен тази диета, която казах, друга диета, която има така доста проучвания за ефекта при ендометриозата, това е средиземноморската диета, при която има повишена консумация на антиоксиданти, повишена консумация на омега-3 мастни киселини. Ние в България сме изключително богати на естествени ферментативни храни, защото пробиотиците не са само капсулите в опаковките, които си купуваме от аптеката. Това са ферментните храни, до които ние имаме много добър достъп. Това е киселото мляко, това е кефира, това е киселото зеле, туршиите, които са на естествена ферментация. Тоест това са храни, които със сигурност имат благоприятен ефект върху, както каза доктор Стаменов, микробиома на червата, защото една огромна част от автоимунните заболявания тръгват оттам, от червата. По своя характер ендометриозата също би могла да има такова описание. Така че пробиотиците не само, за да отговоря на въпроса от опаковката, биха могли да имат терапевтичен ефект. Говорейки всъщност за терапия, бихме искали да зададем и въпрос за най-новите терапии в областта на въобще на репродуктивната медицина, свързани с ендометриоза. Миналия път споменахме Орелиса като най-новото, което в момента така излиза на пазара. Много от пациентите ни питат, всъщност имаме въпрос от Ана Кръстева, която ни пита, може ли пациентите да се надяват на по-малко странични ефекти и по-ефективна терапия? В момента фармацията е подобна на тези самураи, дето се бият с затворени очи, с вързани очи. Те махат наляво и надясно, обаче нали, все още трябва някой да им свали превръзката, да покаже къде е. Страничните ефекти ще дойдат и ще бъдат изчистени тогава, когато се атакува директно проблема. Все още ние лекуваме само симптомите или последствията с тази терапия, а много по-малко казуистично, защото ние още не знаем точно откъде идва. А какво бихте казали за противозачатъчната терапия при ендометриоза в дългосрочен и краткосрочен план? Това е въпрос от Катя Димова. Имахме много такива въпроси по отношение на противозачатъчната терапия, особено при жени над една определена възраст на 35-40 години. Ами, при всички случаи противозачатъчна терапия не хубаво се дава при жени над 40 годишна възраст. Най-малкото рисково е, но въпреки това и аз го правя, защото в противозачатъчните терапии, дали е лоша или добра за ендометриозата, няма еднозначен отговор. Зависи какво цели терапевта. Ако терапевта цели излекуване на ендометриозата и облегчаване на симптомите, това няма да помогне или ще помогне частично. Но ако той иска да спре развитието на ендометриозата, т.е. тя да не прогресира, да изложи малко спирачка в нейните колела, това е прекрасно средство, което би ни свършило работа. Съчетанието им с ароматазни инхибитори, примерно, е едно прекрасно средство, което ние с доктора Танасова ползваме много често. И говорейки си за терапия, абсолютно нормално е да поговорим и за оперативните начини за лечение на ендометриоза. Имаме въпроси от Майя Димитрова, която ни пита
бихте ли разяснили методите на операция на ендометриоза, изрязване, така наречената ексцизия и изгаряне, плюсове и минуси и кой метод се използва напоследък? Ами не можем да отговорим еднозначно на този въпрос, защото всеки пациент, влизайки в кабинета с диагноза ендометриоза, е една отделна история. В смисъл, ние трябва да отчетем много фактори преди да вземем правилното решение, какъв точно подход да имаме към неговото лечение. Дали той да бъде чисто консервативен, дали трябва да бъде хирургично лечението. В крайна сметка всички знаем, че лапароскопията е златен стандарт за диагностика на това заболяване. В същото време тя се явява и най-подходящия способ и начин, по който ние можем да се ориентираме и да разберем в крайна сметка колко тежки са пораженията от това заболяване. Затова понякога по време на самата операция се взима решение какво точно ще се направи и колко ще се направи. Това с метода с изрязването или с изгарянето, което ние казваме на медицински език ексцизия, изрязване и аблация, изгаряне, безспорно един от начините за справяне с този проблем. А може би, за да го разберат нашите зрители, така най-образно можем да го опишем като все едно си представете в една градина да расте плевел. И с една горелка, всъщност, ако насочим горелката срещу този плевел, всъщност ние ще изгорим само тази част, която е над почвата, т.е. таблото, листата и цвета, но всъщност в дълбочина ще остане корена, без да знаем ние колко е дълбок този корен и в каква площ се разпростира. Всъщност това е това, което ние правим с така наречения метод на изгаряне или така наречената аблация, докато в другия случай при ексцизията, изрязването, всъщност, пак така образно разказано, с една лопатка, ако се опитаме да изкореним целия плевел, тогава всъщност при изрязването можем да имаме много по-голям шанс да постигнем изкореняване на цялото ендометриозно огнище и справяне с проблема. Сега истината е, че в материалите, които изчетах по въпроса, всъщност и двата метода могат да бъдат приложени в една оперативна интервенция, и всеки от тях гарантира по някакъв начин подобряване качеството на живот на пациентката. Да речем, в случая, при което имаме изгаряне на ендометриозните огнища, някъде около 40-60% от случаите жените имат един период на много добър начин на живот и облегчаване на цялата симптоматика, свързана с ендометриозата. Докато, разбира се, другия метод, който се явява и по-радикален, изрязването, някъде около 75-80% от жените за един по-дълъг период от време всъщност може да имат много така добро качество на живот. Разбира се, изобщо не можем да живеем с мисълта, че влизане в една, влизайки в една операция, една лапароскопия, ако така говорим за трети, четвърти стадии на заболяване ендометриоза, ние можем да постигнем максимален 100% ефект от хирургията и да изгорим абсолютно всички ендометриозни огнища или да изрежем всички ендометриозни огнища. Но както, нали, всички знаем, колкото повече, толкова повече, така че това е нашия стремеж по време на операция, за да можем да се справим доколкото е възможно с този проблем. Сега аз Да, разбира се, да. За да прехвърля топката към Мариана, първо да кажа, че когато дали гориш или изрязваш, безспорно проучванията може да си правят колкото си искат, но ендометриозата се лепи след това на ранени повърхности. Тоест, ти ако си изгорил или си изрязал, радикално наистина си извадил плевела, обаче там има дупчица, в която следващата менструация е ретроградна, тя ще се налепи там. Така че за качеството на живот, кое е по-добро, мисля, че това трябва да е преценка на оператора до голяма степен и до голяма степен как се сработва екипа. Като че ли рецидивите при изрязването са по-малко, но въпреки всичко аз съм сигурен, че има много. А по отношение на качеството на живот искам да прехвърля към Мариана това, защото голямата хирургия, направиха проучване в щатите, аз минал на миналия вебинар май говорих за него, което сравниха при тежки форми на ендометриоза възвръщаемостта на симптомите, облегчаването на болковия синдром и като половината пациенти ги лекуваха само медикаментозно, а другите половина се подлагаха само на хирургия. Резултатите бяха без статистическо предимство на нито едното, нито на другото,
Но пък истината е, че леко предимство идва, имаше по отношение на болкови синдром на, на медикаментите. Така е. Да, защото това е... Това е много интересно нещо, което е характерно за ендометриозата, че понякога, особено ако по-продължително време пациентката е страдала от това заболяване и не се е подложила на хирургия или не се е подложила на медикаментозно лечение, понякога проучванията показват, че дори отстраняването на, на всички огнища не осигурява достатъчно намаляване на болковия синдром. И причината е чисто в начина, по който ендометриозата взаимодейства с тялото. Понякога поради повишеното възпаление в зоната на ендометриозата се разрастват нервни влакна, които са, как да кажа, които вършат само беля. В смисъл, те само създават болка. Те нямат никаква реална физиологична функция. Те просто осигуряват болката в това място. И понякога, дори при много сериозна хирургична интервенция, когато всичко е изрязано, това нервно влакно, то няма как да го, няма оператора как да го види, няма какво да направи. И то остава, и болката остава. И поради тази причина е изключително важно рано всички жени, които имат такива оплаквания, всички млади момичета, които имат такива оплаквания, да взимат мерки, защото продължаването на заболяването дълго време води до намаляване от шанса до пълно изчезване на болковия синдром. Статистиката показва, че при около 16% от жените, независимо от това, че са, как да кажа, в ремисия, не се виждат никакви зони на ендометриоза, болката остава, което е доста. Да. Нека да погледнем и въпросите, които пристигат в момента. Имаме въпрос от Радослава Денчева по повод ретроградната менструация, въобще теорията за ретроградна менструация. Тя ни пита, имайки предвид тази теория, жени с ендометриоза могат ли да се повлияят негативно при активно спортуване по време на менструация? Страхотен въпрос, много ми харесва. Не бях мислил по него. Обаче истината е, че да. При ретроградната менструация определено матката излива големи количества кръв в коремната кухина. Оттам по различни причини започва имплантация на ендометриоза. Да, по време на менструация, особено когато се изпълняват тежки физически упражнения, които натоварят коремната преса, при всички случаи ще увеличи количеството, нека да кажем, ще увеличи количеството на ретроградната менструация повече от това, което нормално би се очаквало да се излее в корема. Това същото до голяма степен влияе и за сексуалните контакти по време или около менструацията на жени с ендометриоза и с ретроградна менструация. Това не означава, че ще изпразнат фитнес салоните. Това просто за два дена. Да. Въпрос от Катя Тунева също, който пристига в момента. Само жените, които са имат месечен цикъл ли са застрашени от заболяването? Ами за ендометриозата няма възраст. Нямаме възрастова дискриминация. Така че заболяването може да се срещне и при жени, които нямат вече менструация. Т.е. по-сменопаузалните. Разбира се... така оптималният пик на заболеваемост е между 25 и 35 години, но истината е, че ендометриозата може да срещнем дори при много млади момичета, още с настъпване на менархе, както и на жени, които са на възраст 60-65 години и нагоре. Да, отговорът е да, може да се наблюдава ендометриозата при жени, които са вече в менопауза, по проста причина, че това процесът на перименопауза и един така доста дълъг период от живота на жената, при който не настъпва храс-прас приключване на функцията на яйчниците и с спиране продукцията на естрогени. Освен това, освен в яйчниците, знаем, че естрогени се образуват и в други части на нашето тяло, така че все пак, ако при тази жена имала ендометриоза, това заболяване, да речем и възрастта, преходната, перименопаузалната, все още има храна за нея от други части на нашето тяло и всъщност тя всъщност може да бъде открита и да я има и да съществува. Само да кажа, въпросът е създаден така, както го разбрах поне аз. Менструацията влошава ли ендометриозата? Да, отговорът е категорично да. Колкото повече менструация, толкова
по-лоша, по-лошо в за ендометриозата. Но забележете, това е само когато вече има ендометриоза. Тоест, ако ти имаш вече ендометриоза и пиеш противозачатъчни и намалиш обема на кръвта, която се менструираш ретроградно, да, това ще има добър ефект и ще забави получаването на нови огнища и на всичко останало. Но менструацията, дори ретроградната, ако няма добри, ако няма условия, тя не би предизвикала ендометриоза. Ето това, това е важно да се каже, че менструацията сама по себе си не е причината за ендометриоза. Тя е нещо, което се сее, когато намери почва да никне. Ако тук по макета нахвърлям семена, няма да поникнат. Но ако излезе навънка и ги сложа на почва, най-вероятно ще нещо ще поникне. Така че менструацията може да влуши, количеството на менструация може да влуши симптоматиката, ако те са обилни, но спирането на мензиса не е решение, което би предизвикало, което би махнало риска от ендометриоза като цяло. Да, тук идва естествено въпроса и за терапиите с Золадекс, които всъщност до някъде спират така симптоматиката, тушират симптоматиката на ендометриоза в дългосрочен план. Светла Стоева ни пита всъщност какви са контраиндикациите за прилагане на такава терапия и какви добавки за остеопороза, която понякога се появява следствие на лечението на ендометриоза и аденомиоза, бихте препоръчали? Ами, като цяло, страничните ефекти на Золадекса са добре известни на всички акушер-гинеколози, които го прилагат. А това, което е важно за пациентките да знаят, е най-често срещаните нежелани лекарствени реакции. Те са известни, не е нещо, което е учудващо да се случи. На едно от първите места това е депресията, която често съпътства и самото заболяване и прилагането на тази антихормонална, да я наречем, терапия. На второ място това е намаляването на костната плътност. Сега, добрата новина е, че обикновено това намаляване е обратимо. Т.е. с прекъсване на терапията, с разумно хранене, нещата се връщат към своята норма. Това, което аз бих препоръчала на пациентките да правят е, стига да нямат алергия към сусамов тахан, да приемат количество от него. Това е един от най-добрите естествени растителни източници на калций. В същото време изключително добър източник на ненаситени мастни киселини, които са есенциални за пациентките с ендометриоза. Естествено могат да взимат и хранителни добавки, които съдържат комбинация от калций, магнезий, витамин D3, за който също има изключително много проучвания за неговия ефект върху ендометриозата при пациентки, които са с намалени серумни нива на витамин D. Естествено, нещата са по-сложни. Доктор Стаменов, предполагам, също има доста идеи по тази тема. Така, че... Аз имам идеи, но ще кажа на пациентките, не се плащат от Золадекса. 6 месеца лечение с Золадекс, верно е, че 6-месечният курс с Золадекс се наваксва костната плътност за 2 години. Се възвръща 2 години след курса. И за мен това не е грешка да се взима терапия с Золадекс, но първо това, което ние практикуваме, никога не го даваме за 6 месеца. Ние го даваме на цикли по 3 месеца. Може да е оф-лейбъл, но опита ни вече огромен и знаем, че така е по-добре. И за жените. И второ, това, което аз искам да кажа, е, че според мен е голямата игра в това и голямия пропуск, който по някой път ние правим като терапевти, е, че повтаряме курса с Золадекс. Ако той е направен 6 месеца, значи ти нямаш право поне в близките 3 години да го повториш. Ще търсиш всякакви други възможности, ще търсиш прогестеронов препарат, ще търсиш някакъв друг. Но младо момиче, което каза, изкарах 2 курса в рамките на година и половина с Золадекс за по 6 месеца, е това вече наистина е опасност от остеопороза, опасност от фрактури, опасност от всякакво. Пък да не говорим, че ти отнемаш и така много светлинки в живота, когато е на Золадекс. Ваня Георгиева ни пита какво следва след така преминала терапия с Золадекс и липсващ цикъл в рамките на 2-3 месеца. Золадекса е така мощен, един от своята група, така царя на действието, защото е най-могъщ като действие от тази група лекарства.
И нека да не се плаши това момиче. Може дори да отиде до повече 4-5 месеца след един курс на Золадекс да нямат менструация. Но тя ще се възстанови. Няма случай, в който някой да е загубил завинаги менструацията си благодарение на терапия с Золадекс. Такова нещо няма и няма описан изобщо в света. Тъй като преди малко засегнахме въпроса за витамин D и така връзката му с имунитета и връзката с ендометриоза, има ли връзка между нивата на витамин D и антимюлеровия хормон и каква е тя? В това не е точно свързано с ендометриозата, Майя, по моята част. Аз ще кажа, че дефицита на витамин D понижава антимюлеровия хормон, но това, че той е понижен от дефицит на витамин D, той не е истински. Всъщност, това е просто следствие от ниската доза на витамин D. Когато витамин D се възстанови, антимюлера започва да се покачва и се връща на обичайните си нива, но бързам да кажа, това покачване не е истинско, в смисъл това, просто това се връща на нивата, когато преди да се установи дефицита. Тоест, да не си помисли някой, че ако почне да взима с шепи витамин D, антимюлера му ще започне да расте. Не, само при дефицит. Въпрос от Благовеста Кирилова. При нисък антимюлеров хормон и рецидивираща ендометриоза и желание за бременност, какъв би бил подхода? Събиране на яйцеклетки, разбира се. Ние го говорихме и в миналия вебинар и пак ще го кажем. С доктора Танасова ние оперираме ендометриоза чак, когато сме събрали достатъчно яйцеклетки преди това при нас, защото иначе оперирайки яйчника рискуваме до голяма степен да му отнеме възможността да ги произвежда. Ниски антимюлер предполага поне на естествени цикли или с много слаба стимулация да се опита да се извадат яйцеклетки, които да се съхранят под формата на ембриони или под формата на яйцеклетки. А чак сетне тогава да се търси оперативната интервенция. Нека да се върнем отново на хирургията. Зорница Йоргова ни пита дали има риск една ендометриозна киста да се развие в нещо недоброкачествено и каква е връзката между ендометриоза и карцином на яичника. Ами, за съжаление, има връзка, така че не всяка ендометриозна киста ще стане рак, но наистина съществува такава опасност. Тези публикации, които прегледах и така това материалите, които са изнесени в пространството, показват, че рискът от израждането, както казват хората, на една ендометриозна киста в злокачествена формация, не зависи толкова от това какъв е размера на формацията, колкото от давността на нейното съществуване. Тоест, колко дълго жената отглежда тази формация. Истината е, че два типа злокачествени формации могат да се развият на база съществуваща ендометриоза. Все още, разбира се, нямаме категорични данни, че има категорична връзка от това съществуването ендометриоза да доведе до възникването на рак или пък той просто си възниква деново там на това място. Тези злокачествени процеси, всъщност, които можем да свържим с появата на предшестваща ендометриоза, изводите достигаме до тях на база хистологичните изследвания, които имаме и всъщност установяваме, че в повечето от злокачествените тумори всъщност се открива, наред с злокачествените туморни клетки, се откриват и ендометриозни такива. Така че индиректно може да стигнем до извода, че една предшестваща и дълго пресещираща ендометриоза може би е довела до възникването на такива злокачествени процеси. Разбира се, така казуистика, но има и такива случаи, за съжаление, при които можем да открием злокачествени процеси на други места, разположени в малкия таз, които са различни от яичника. И това е в областта на влагалището, около дебелото черво и тогава вече наистина може да зададем въпроса дали пък наистина една дълго персетираща ендометриоза наистина няма връзка с израждането в злокачествени процеси. Отново, за съжаление, тук така на преден план изниква болковия синдром и всъщност
това може да ни алармира, нали, за пресетирането на тази формация. И при една руптура всъщност и изливането на тази течност в корема, това също води до семиниране на живи ендометриални клетки, които могат да се посеят и всъщност да доведат до появата на тези злокачествени процеси на места, които са далече от яйчниците и са всъщност нетипични. Казуистика, но да, съществува такава вероятност и има го. Аз само, нали, мога да задам въпрос? Да, разбира се. Факт е, Ваня, че пишат 1,7-8 по-голям риск от ендометриален, от карцином на яйчника на жени с тежка ендометриоза в сравнение с нормалната популация. Това на хората не говори кой знае колко, на нас не говори. Обаче на хората това, което аз искам да питам да им го обясним, е: добре, аз съм момиче, имам ендометриоза. И имам една киста, наблюдаваме колко често трябва да ходя на гинеколог, раз. Второ, когато ме съветват в момента да няма оперирам, няма да оперирам. И кога трябва да се притесна, че тази ендометриоза може да прерасне на рак. Тоест, би ли имало някаква симптоматика или какво би следвало да търси гинеколога в това за това нещо? Жената истина, че трябва да ходи веднъж годината на своя профилактичен гинекологичен преглед. Истината е, че не можем да начертаваме една точна схема, нали, това, че ти си отишъл сега на преглед и си застрахован от това следващите 12 месеца да не ти се появи ендометриозна киста, защото има истината вече ендометриоза. Да, има ендометриоза. Сега тук тогава излиза на дневен ред въпроса каква е формацията и какъв е размера на формацията. Защото, както казваме, ние имаме на така нареченото watchful waiting, т.е. седим и наблюдаваме без да правим нищо, когато кистата е с размер до 4 см. По принцип, в тези случаи не е задължително да приложим оперативна интервенция. Казвам не е задължително, защото, пак повтарям, всеки случай се решава сам за себе си. Например, понякога ни се е случило в единия яйчник, дори можем да видим една, две или три ендометриозни малки кисти, които са с по размер всяка от тях 1, 2, 3 см. И тогава всъщност пък си задаваме въпроса, ако обобщим тези три малки ендометриоми и ги съберем, тогава техния размер, ако стане 3-4 см, дали не налага оперативна интервенция. Но в повечето случаи наблюдаваме кистите, когато са до 4 см и когато вече те надхвърлят този размер, тогава пристъпваме към, т.е. атакуваме и решаваме проблема с хирургията. Т.е. ти искаш да ми кажеш, че ако кистата бързо расте, разбира се, трябва да се мисли за нещо по-лошо. Всъщност това е един от рисковите фактори, така за бързото екстремно нарастване на една формация за кратък период от време, просто ни кара да ни светне лампата в главата, че може би тази формация би могла, освен да не е ендометриоза, да се превърне и в нещо друго. Тогава излиза ли, че момичета с ендометриоза, с кисти на ендометриозата, които са, как беше, sit and watch, трябва да се на 3 месеца на гинеколог, на ултразвук? Мисля, че това е прекалено, защото първо, че това ще стресира всяка жена, нали, на 3 месеца да ходи и да наблюдава. Всъщност не може да дадем еднозначен отговор. Това означава, че за всеки човек трябва да преценим. Един човек ще го викаме на 3 месеца, друг ако се налага ще го извикаме на 6 месеца. Тоест, всеки случай се решава сам за себе си и се преценява. Но истината е, че когато имаме една формация над 4 см, най-правилното решение е да се пристъпи към оперативно лечение, защото формация с размер над 4 см няма как по друг начин да я излекуваме. Тоест единственият начин е така нареченото изрязване. Защо не предприемаме действия, когато кистите са по-малки с размер под 4 см? По проста причина, че в хирургичната си практика ние имаме една основна цел да не вредим на яйчниковата функция, т.е. да запазваме яйчника така, че всъщност в един момент той да изпълни това, за което е, нали? Т.е. да нарушаваме паренхима с фоликулите и да запазваме тъканта здрава. Още им въпроси, няма повече там. Добре. Добре, това означава ли от чисто хирургична гледна точка, защото ние сме го умували с тебе и това искам също да го изясним на зрителите. Имаме жена, която е завършила репродукцията си. Има ендометриоза
и то с кисти големи всичко. Това означава ли, че тя трябва да бъдат отстранени аднексите? Това означава ли, че тя трябва да бъде дори хистеректомирана и да кажеш, виж сега, аз тук го правя това, за да те спаса от евентуален рак, който можеш да придобиеш или нещо друго. Как трябва да постъпим с тези жени? Защото хубаво, съхранили сме яйцеклетки. Дори тя е родила, обаче симптомите се връщат. Болката е там, има я. Има целият дискомфорт, болките по краката, болките в гърба, всичко това. Как трябва да постъпим? Да я лекуваме и да я оперираме или да правим медикаментозно лечение на тези жени? Защото единият подход е медикаментозно, с наблюдение да видим нещо да не расте бързо, да не стане рак, но пък истината е, че момичета, които са с такива огромни кисти, че ти изобщо му разбереш кога расте и кога не расте. Или действаме радикално директно с операция. И все пак казваме радикално, значи може би радикалният подход го оставяме за най-последен. Преди това сме длъжни да пробваме наистина и с консервативното лечение. И всъщност, ако наистина вече симптомите при пациентката са толкова изразени, че това я кара тя да не се чувства окей, тогава може би наистина можем да стигнем до извода, че за нея това е единственото решение, което ще избави от проблема и всъщност тя ще се чувства по-добре. Нещо тази връзка. Сега да. Ми става интересно, когато ви слушам. Добре, ако приемам, че е факт, а то предполагаме факт, това, което казах, така пише в проучванията, че колкото по-рано се махне проблема, толкова е по-малко вероятно болката да остане. Не е ли редно да се махне проблема? Интерпенира веднага. Да. Сега ще ти кажа, защото да, говорим си тук директно, все едно аудиторията е срещу нас и ни слуша. Първо, много малко, в много, не говоря за България, говоря за целия свят. Оперативната интервенция много малко мислят за репродукцията в последствие. Една такава махната кистичка на 2 см, да, ще реши проблема и тя сигурно още години няма да има ендометриоза, ама няма да има ФСХ. ФСХ-то ще е 30 или 40 или 20 няколко. А другото, така че малко са хората, които могат да направят така операция или изобщо, ако я направят, да учат точни моменти, да работят така, че да се запази яичника. Тук доктор Атанасова ще покаже някои интересни неща за това. А другото, което искам ти кажа, е, че ние сега правихме една операция с нея на една наша пациентка с огромна ендометриозна киста, която беше 9 см, тя имаше такива болки всеки месец, че постъпваше само за консервативно лечение, въпреки всичките терапии, въпреки всичко останало. В едната имаше 9 см киста и тя беше многокамерна. Веднъж махнахме киста, тя се появи и сега в момента, след толкова мъка, ние влезнахме на дълга операция, направихме, махнахме целия аднекс, вече няма яичник там, няма ендометриоза. Обаче тя беше само преди 2 дни при мен. И каза, докторе, чувствам се чудесно. Не ми се подава корема, нали? Обаче болката остава. Така че, според мен е за болката, може би Ваня ще ме подкрепи, там сте вие, фармацевтите. Ние можем да устраним проблема така, че той да не расте. Обаче болката ние не можем да оправим. Хирургията не може да оправи болката. И това, дори аблация на нерви, и дори това не се постига. Или ефектът е много по-слаб. Проблема с болката наистина е много драматичен за повечето жени. Е нещо, което повлиява качеството на живот сериозно. И това, което искам да кажа, е, че е много важно жените, освен медикаментозните начини на обезболяване, които естествено са първата линия, да пробват и различни други методи, да пробват акупунктура, има проучвания, това наистина работи. Не е нещо, което е в сферата на научната фантастика, работи. Нека да пробват, нека да опитат различни методи, които идват от източната медицина. Дали ще е йога, дали ще са някакви начини на дишане, тези неща работят. Включително има проучване, което четох съвсем скоро за терапия чрез музика с определена частота. Нека опитват различни неща, освен медикаментозните, защото медикаментозните, естествено, всички знаем, че има стълбичка на болката, по която се движим. Започваме с нестероидни противовъзпалителни. След това може да се добавят и трябва да се добавят различни невролептици, защото тази болка, тя не е само висцерална, тя не е само соматична, т.е. не засяга само вътрешните органи или
мускули, стави, сухожилия и така нататък. Тя е болка, която засяга нервните влакна, засяга периферната нервна система, понякога дори централната нервна система. Тоест ние трябва да имаме целият обхват на медикаменти, които да ни помогнат да направим така, че жената да не я боли. Да, много често се говори за невропатична болка, реално. При... Точно за такава болка и аз говорих за това. Да. Имаме въпрос от Бори Добрева, която във връзка с разговора преди малко за ендометриозата и нейното персистиране. Можем ли да следим развитието на ендометриоза по маркера CA125 и дори той да е в норма? Можем ли да кажем, че ако се повиши във времето, ендометриозата се развива? Ами щеш да е много просто. Отиваш, пускаш си туморния маркер CA125 и си отговаряш на въпроса имам ли ендометриоза, нямам ли ендометриоза. Да, обаче за съжаление и тук удряме на камък, нали? Нямаме пак нищо сигурно. Всички знаем, че CA125 е един туморен маркер, който не е строго специфичен. Както примерно, когато го изследваме и не можем да поставим знак за равенство, висок туморен маркер, това означава, че има рак жената. По същия начин и не можем да поставим знак на равенство между това, нали, дали е норма или е завишен и наличието на ендометриоза. Така че да, той може да бъде ориентир в нашата практика и да следим неговите стойности. Разбира се, това особено влиза в съображение в случаите, при които е имало формация в яичника. Ние сме изследвали туморния маркер, той наистина е бил завишен. Дори ние с доктор Стаменов много често в практиката имаме случаи, при които имаме изключително високи стойности на CA125. Съвсем наскоро имахме пациентка, на която числото беше 330. Имало е случаи до 600. Тогава, разбира се, неминуемо мислим и за злокачествен процес. Но в крайна сметка се оказва ендометриоза. И всъщност, ако имаме такава една начална стойност, след това вече след оперативното лечение, наистина във времето можем да пускаме контроли, с които да следим вече как се движи този туморен маркер. Но пак дебело подчертавам, че всъщност не можем да разчитаме на него на 100%. Истината е дори, че ние не разполагаме и с някакви други клинико-лабораторни методи, с които можем да откриваме и да диагностицираме ендометриозата или всъщност при откриване на такива лабораторни тестове да твърдим, че жената или има ендометриоза или няма ендометриоза. Това, на което попаднах така в пространството, два интересни факта. Миналата година, април месец, една американска компания изнася информация за това, че работи върху създаването на един кръвен тест, който да открива ендометриоза, дори така с гръмкото заглавие, че този тест би могъл да открие 9 между 10 жени болни от ендометриоза. Обещали са да продължат да работят върху проблема и в следващите 9 месеца да излезе на пазара този тест, така че може би това е една надежда към бъдещето и поглед към бъдещето за това все пак да има нещо, с което да можем да си помагаме в нашата клинична практика. И друг интересен факт е, че всъщност отново в Америка попаднах на едно заглавие, при което се предлага, пак компания предлага тест в домашни условия с изследване на слюнка, който да открива ендометриоза. Разбира се, тези двата метода, и кръвния, и този с слюнката, почива на това, че всяка болест води до това в кръвта да циркулират определени биомаркери. Всъщност тези тестове са насочени именно в посока на това да ги откриват тези биомаркери, така че може би в близко бъдеще има така светлина в тунел и ще разполагаме с едни по-доказателствени методи, които да ни помагат в практиката и да откриваме рано заболяването, а не наистина, както всички знаем, че това се случва в период от 7 до 10 години, т.е. да атакуваме колкото се може по-скоро. Да, често симптоматиката може да бъде сбъркана дори с други заболявания. Точно това исках да кажа. Това е лошото на тази болест, нали, че всъщност тя може да имитира много други. Всъщност, докато стигнем до заключението, че всъщност се касае за ендометриоза, можем да минем през много други диагнози. Плюс и факта, че всъщност така по... дори ако щете и по чисто психологически, религиозни причини, повечето жени за един много дълъг период от време неглижират този проблем и всъщност не обръщат внимание на себе си и това води всъщност до по-късната диагностика на болестта. Да, абсолютно. По отношение на диагностиката имаме един въпрос от Петя Миланова, която ни пита за ядрено-магнитния резонанс и диагностицирането на ендометриоза чрез този метод, особено за дълбоко тазова ендометриоза.
И да, той всъщност наистина влиза в съображение за дълбоката тазова ендометриоза най-вече. И разбира се, и него слагаме към групата на методите, които ни помагат. Mm-hmm. Нали, пак казваме, че лапароскопията си се явява златния стандарт, и то не е толкова лапароскопията, колкото взимането на материал по време на операция, който ние пращаме за изследване при патоанатомично, защото всъщност не можем да твърдим, че имаме ендометриоза, докато не получим тази диагноза от патохистологичното изследване. Така че магнитния резонанс е наистина един метод, който навлиза в съображение, използва се в нашата практика. Наистина се прилага основно за откриване на дълбоката ендометриоза, и то за ендометриозни окнища, които са на дълбочина 5 мм и нагоре. Така че да, наред с ултразвука и с изследването на туморните маркери, използваме и магнитния резонанс. Да. Сега се връщам на репродукцията и ендометриозата. Веся Любенова не пита, възможно ли, когато има фоликул, той да се превърне в киста, и дали може тя да стане ендометриозна киста? Тя така се появява яжиковата ендометриоза. Дори жени, които са лекувани с Золадекс, продължават да задържат фоликули след терапията с Золадекс или с прогестеронов препарат, дали се ще от типа на визана или даназола, това са все по този начин задържащите се кисти в яичника, и изведнъж тази киста започва да се пълни с кръв и се появява ендометриални клетки вътре. Сега, дали в този фоликул е имало ендометриални клетки, когато е бил, дали тази киста е била, това са неща, които можем само да гадаем. Истината е, че това е една от генезите, и лично според мен, ако някой момиче без да е имало операции, които да се предизвиква израстване в таза, без да има някаква друга симптоматика, се установи при своя гинеколог, че тя почти всеки месец задържа киста, то това е много по-сигурен симптом, отколкото да ходиш да си мериш CA125. Това исках да кажа при предишния въпрос. Меренето на CA125 и покачването му е, той търси възпаление, този маркер. И той се покачва и от зъб. Значи, ако имаш гранулом на зъб, и то тежък гранулом, пак ще се появи 125, но това не значи, че имаш ендометриоза. Та, има неспецифични маркери, които са самовглеждането, самонаблюдението е много по-важен маркер, без то да се превръща в автосугестия, да си сигурен, че имаш ендометриоза. Но ако видиш, че задържаш кисти, ако видиш, примерно ти съобщат, че имаш миомни възли, ако ти съобщат, примерно, че всеки месец задържаш фоликули или нещо, то тогава ти трябва да се вгледаш и да помислиш дали това не се касае за ендометриоза. Това са едни от нещата. И като сложиш там и болезнената менструация, и силните болки преди мензис, нещата почват да се навързват, и така човек може, без да мери маркери, да види, че има такъв предразположение най-малкото към това. Да. Поликсена Стематова ни пита за връзката, за връзката между всъщност поликистозата и ендометриозата, защото много често има жени, които имат съпътстващи заболявания, имат и двете състояния. Какъв би бил подхода, кое се лекува най-напред? Ами, аз не съм убеден, че поликистозата има връзка с ендометриозата. Или ако има нещо излезнало по въпрос, аз съм го пропуснал да го прочета. Защото поликистозата сама със себе си е свързана с ановулация, с редки менструации, една от начините за дисеминация е именно това състояние да имаш чести менструации, докато при поликистозата чести менструации няма. От друга страна обаче, поликистозата, ако трябва по някакъв начин да бъде свързана с ендометриозата, ендометриозата е хиперестрогенно заболяване, т.е. тя обича да плува в големи нива на хормоните, на естрогенните хормони. Да, поликистозата е свързана с това нещо, но
Бих го обобщил. Да, поликистозата би имала влияние върху развитието на ендометриозата, ако тя вече се установила. Високите естрогенни нива в поликистозата и липсата на овации не могат да предизвикат ендометриоза на жените с поликистоза. Ако вече имат обаче такава, тя може да бъде благоприятствана от... И говорейки всъщност за нивата на хормоните, имаме въпрос от Габриела Матева. Свързва ли се ендометриоза с дефицит на прогестерон и естрогенова доминантност? Е, тя е естрогенова доминантност, това е ясно. Това е ясно, защото в първо, че тя, ендометриозата, се храни с естрогени. Той дават на нея, това е хляба и водата. А от друга страна, самата тя се произвежда в големи количества, самата тя се произвежда естроген. Но прогестероновия дефицит, ако е свързано с това, това е по-скоро... Какво прави прогестерона? Прогестерона не лекува ендометриоза. Прогестерона не лекува ендометриоза, защото прогестерона единствено гаси естрогените. Ако имате една жарава, тук сме си направили един огън, прогестерона е като кофата с вода, която ще се излее отгоре. Тоест, той не може да спре, той спира развитието на ендометриозата, защото и отнема пътя на естрогените към нея. Но не неговия дефицит е причина за появата на ендометриоза. Да. Връщам се отново на темата репродукция, тъй като имаме въпрос по отношение на повтарящи се спонтанни аборти, особено такива до 12-та гестационна седмица. Има ли връзка между ендометриозата и такива повтарящи се аборти? Може би и с нивата на прогестерон също. Хубав въпрос, защото ако отворите всеки един учебник, ще ви каже, че ендометриозата веднъж установила се бременност, не би трябвало по някакъв начин да влияе на това. Но от гледна точка на съвременното схващане за ендометриоза, от гледна точка на това, че ендометриозата всъщност започва с проблем в имунната система, който настъпва в резултат на грешно развитие или на възпаление или на смяна на микробиома на една жена? Отговорът ми е да, защото би имало връзка между двете, без да са в причинно-следствена връзка. Малко сложно се изразих. Ако има аборти в 12-та гестационна седмица и има ендометриоза, то това е в резултат на активация, грешна активация на имунната система, но не ендометриозата е активирала грешно имунната система, а може би грешките са в микробиома, който е активизирал имунната система по грешен начин. Тук естествено влиза въпроса и на Симона Анкова. До какви хормонални промени и въобще проблеми води ендометриозата, освен болковия синдром, какви други промени могат да настъпят? В цялото тяло ли? Да, в дългосрочен аспект. А ендометриозата може да инвалидизира, ако е въпрос за това. Тя може да направи буквално... Черен живот. Точно така. Имаме пациенти, които се възвръщат с изпитват абсолютно нехарактерни за ендометриозата болки, които дори не са в таза, могат да са в епигастриума навсякъде, може да са в гърба, може да са в гръбначния стълб. Естествено, че това не значи, че са ендометриози, но когато е имала тежка ендометриоза жената и за тази тези новообразувани нерви, за които говорим за които говорим Мариана Енева, тя може да настъпи в промяне на целия модус вивенди на самата жена. Това не тя да определя живота си спрямо ендометриозата, а ендометриозата да определя нейния живот. Тя става, почва с противоболковите,
После нощно време не може да прави секс с мъжа си, защото болката е ужасна. Не може да стои на работното си място по време на менструация, защото и това са неща, които са ежедневие, които се превръщат до такава степен, че човек почва да мисли само за това какво се случва вътре в него, а не това, което се случва около него. Да, влошава се изцяло качеството на живот на жени. Доктор Атанасова, имаме въпрос по отношение на отново хирургия, но при наличие на хидросалпинг си ендометриоза. Маргарита Петрова ни пита, трябва ли да бъде отстранен хидросалпинг преди инвитро процедура и има ли други опции за лечение на това състояние? Може би да, отговор е еднозначно да. Всъщност, ние в практиката много често се сблъскваме с този проблем ендометриоза и хидросалпингс. Сега пак трябва да подчертая, че не винаги причината за появата на хидросалпинг задължително е ендометриозата. Но да, хидросалпинг се явява една пречка всъщност за пристъпването към инвитро процедура. Може би доктор Стаменов тук ще потвърди, ще се съгласи с това мое мнение. По проста причина, че всъщност всички знаем, че тежката ендометриоза води неименуемо до засягане на маточните тръби от гледна точка на това, че се образуват сраствания, нарушава се самата анатомия на тръбата, която възпрепятства срещата между яйцеклетката и сперматозоида и даже може да стигне до един момент, в който вече оплодената яйцеклетка, дори ако има в тръбата ендометриоза, може да приеме това за грешен сигнал, т.е. да сбърка място, където да се имплантира, нали? Всъщност да стане предпоставка за поява на друга патологична диагноза, като извънматочна бременност. Така че да, наистина това е хидросалпингса. Наистина е хубаво да бъде отстранен, нали, като причина за евентуални проблеми, ако ще се пристъпва след това към такава инвитро процедура. Мисля, че да, и доктор Стаменов ще се съгласи с... Ти каза всичко почти по темата. Аз поемам топката само да кажа. Хидросалпингса се появи в средство на възпаление, така че отново говорим за възпаление и за ендометриоза. Второ, нещата трябва да бъдат индивидуализирани. Ти, ако имаш точно това, което каза Ваня, ние ще махнем хидросалпингса, ама като махнем хидросалпингса, кръвоснабдяването на яичника отива и то. И след като ендометриозата го е хванала, като се увила около него като питон, той започва да бере душа. Значи ние, ако имаме такъв случай, може би първо трябва да се съберат ембриони или яйцеклетки да се замръзат. И след това задължителното махане на хидросалпингса е факт, което казвам. Но докторът Анасова каза нещо изключително интересно и което мен ме вълнува много. Това е ендометриоза на тръбата. Проходима тръба, обаче ендометриоза вътре в нея. Кървящи тръби, които се лепат, защото логично е да си кажем, ако ретроградната менструация, нали, жената менструална кръв минава през тръбата и тече в корема, как пък така някоя клетчица не се захване вътре в тръбата? Аз съм сигурен, че има. Трябва да кажа, че ние не сме съвършени, напротив, има много да се работи по въпроса. В момента оптичните системи не са способни да създадат нещо, което да може да обследва тръбата отвътре, да минеме с оптичен уред да огледаме. Но това предстои да се... Знам, че се работи по въпроса. Даже съм говорил с хора, които се опитват да го направят. Но ще открият много неща интересни, които по някакъв начин касаят репродукцията, касаят транспорта на яйцеклетката и сперматозоидите, но са свързани с ендометриозата на тръбата. Да. По отношение на хирургията и оперативното лечение, Ана Кръстева ни пита дали при множество повърхностни ендометриоми те трябва да бъдат коагулирани и какъв би бил подхода? Ами имаме доста видеа, между другото, подготвени за днешната среща. Не знам дали ще ни стигне времето, за да обърнем внимание на всяка една от тях, но може би колегите, ако подадат някои от филмчетата, така ще можем да унагледим и това, което говорим. На това видео всъщност виждате... Ние непрекъснато повтаряме и може би има защо да го повтаряме, че за всеки случай
индивидуален подход. Няма как в практиката си да сложим нещата в една рамка и да си направим една схема за действие 1, 2, 3 и да знаем, че точно така ще постъпим. Аз малко по-рано в разговора казах, че всъщност нашето поведение е строго индивидуално и то се определя едва след когато вече започне оперативната интервенция и видим колко са тежки пораженията, които са причинени от ендометриозата. Така че представете си всъщност, ако говорим за една тежка степен на ендометриоза, трета, четвърта степен, когато освен целият малък таз и цялата коремна кухина до диафрагмалните куполи е осеяна с множество ендометриозни огнища, каква травма най-малкото, което би било това, ако всъщност ние пристъпим към изгаря на всяко едно ендометриозно огнище. Така, нали, плюс това, което каза и доктор Стаменов малко по-рано в разговора, че всъщност изгарянето на всяко такова ендометриозно огнище всъщност е предпоставка за възникване на възпаление, залепване на ново, така че всъщност ние вместо в един момент да помогнем, може би всъщност може и да навредим. Да, нещо, което само да кажа, е гледайки видеото, да искам да обърнем внимание на вашите зрители. Ние, когато работим яичник, почти не използваме ток. С ето това. И това, което всъщност ние гледаме да го съхраниме, да, това го притискаме, за да няма ток по яичника, защото когато има ток по яичника, гледаме да отстраняваме кистата винаги без ток и да гледаме да не се разлива течността, шоколадовата течност по корема на жената, защото тя в нея носи страхотни, не само витални клетки, тя носи и много антиоксиданти, много адхезивни молекули, неща, които в последствие, колкото и да сме мили, дават своето отражение. Така че това е важно за работата, именно по въпроса за това дали трябва всяка ендометриоза да се отстранява. Виждате, ползва се турбичка, за да не никога да не се разлива или правим всичко възможно, да не се разлее, не всеки път това се отдава. Но виждате в момента ножицата е без ток. Тя реже само. С това използваме разтвори, които спират кървенето и не ползваме коагулация. Тези, които са наясно с това, знаят, защото виждате как кистата излиза сама, без да се налага да коагулираме и без да ползваме ток. По този начин съхраняваме яичника на момичето, защото това е важно. И това е много важно за работата на операторите, които мислят за репродукцията на жената, а на следващото видео беше започнало да се вижда там как се маха от перитониума. Да, всъщност това беше може би хубаво. Ето тук отново виждаме една голяма шоколадова киста. В един момент видяхме кадър, така че ако може да помолим отново да върнем, може би да покажем на нашите зрители все пак какво представляват тези ендометриозни огнища. За да ги видят те нагледно. Разбира се, преди да се върнем видеото, да. Малко да върнем видеото с първото видео, което. Междувременно аз да обясня, че всъщност малко по-напред. Ендометриозните огнища имат различен размер от 1 до 2 мм. Понякога могат да достигнат до 3-4 мм в размер и всъщност представете си всичките тези огнища, разпространени из цялата кухина, как всъщност ние трябва да всяко едно от тях да изгорим, за да го отстраним. Това наистина е доста трудоемко, първото което е, и второ. Не мисля, че... Нали се разбрахме, да, че да. Това са си раневи повърхности. Повърхности. Дори тежката хирургия в момента, която беше свързана с тежки форми на ендометриоза, когато се маха целия перитониум. Перитонектомията. Това в момента това тук е... Всъщност това е, тук показва изрязването, за което говорим, всъщност да видят нашите зрители какво представлява. Всъщност ето това, което обяснихме, ендометриозното огнище се опитваме посявките, да го изрежем, т.е. посявките, опитваме да изрежем в здраво, т.е. това, което ние виждаме макроскопски с очите си, ние опитваме да изрежем и да отстраним. Това е така наречената ексцизия, за която имахме въпрос малко по-рано. А и това е причината сега да го пуснем да тече. Вижте ги какви са малки петънца. Кафяви, малки и неприятни. Тези малки петънца, над инструмента се виждат как са. Тези петънца не можеш да ги видиш нито на ядромагнитен резонанс,
нито може да ги видиш с някаква диагноза. Те се виждат само когато си вътре с камерата. Това е неприятното на цялата работа. Да. Имаме въпрос по отношение на аспирирането на ендометриозните кисти, особено по време на, като част от инвитро процедура на спонтанен цикъл. Ива Тончева ни пита за вашето мнение относно ежемесечното аспириране на ендометриозна киста по време на пункция, за или против? Поставяте ме в деликатно положение, защото сега трябва да кажа, нали, ще кажа нещо така, че може би ще засегна някой мой колега. Абсолютно нонсенс. Категорично. Даже ще ви кажа, правил съм го и аз като млад лекар с надеждата, че реша въпроса, тая киста се пълни в рамките на месец. И единственото, което можеш да направиш в момента, е да инфектираш това, а вътре кафявата течност е така много приятна среда за разни бактерии, които да растат там. И не се аспирират кисти, но има друга техника, която беше описана, която сме ползвали и която се използва за аспириране на кисти. Можеш да аспирираш киста, обаче след това трябва да сложиш склерозиращ разтвор вътре, който да склерозира кистата. И след това следва, в този цикъл следва потискане на менструацията на момичето с 2 или 3 месеца, дали ще с Золадекс или с някоя от неговата група лекарства, за да може тази киста да не израсте отново. Защото това не е лепило вътре, което слагаш, това е склерозираща течност. И за да може тази течност да спре, да свърши своята работа и трябва покой на яичника поне от рамките на 2 месеца. Така че това е друга техника за аспирация. И ако нашата зрителка имала това предвид, това е съвсем различно нещо. Но ако всеки месец се аспирира една киста, това е не особено подходящо. Да се върнем отново на ендометриозните кисти. Ана Курцанова ни пита, свързана ли ендометриоза с големи кръвоизливи или ендометриозните кисти ги предизвикват? И как може да се повлияе на начина на живот на хора с такива обилни кръвоизливи, ако се търси забременяване? Ендометриозните кисти и кръвоизливите. Аз мисля, че са повече към тебе, но аз мога да кажа, ендометриоза и кръвоизлив, ако не са свързани неща, но са свързани в причинно-следствена връзка. Значи, ако тя има кръвоизливи, тя значи, че има високи естрогени. А високите естрогени са свързани с ендометриозата, защото благоприятстват развитието. Да, но не може да сложим пък директно. И това, което може би е също, че големите кръвоизливи призвикват и по-голяма ретроградна менструация и съответно, което задълбочава и дава разсейки на това. Но не ендометриозата е причина за тия големи кръвоизливи. Те са предразполагащи. Те може би са свързани с другите причини, които благоприятстват ендометриозата, но не ендометриозата ги предизвиква тях. Да. И по отношение на, отново на, в репродуктивен план, тъй като знаем, че много жени, освен ендометриоза, имат и аденомиоза, голяма част от тях ни питат каква е връзката между аденомиозата и спонтанните аборти. Има ли терапия, която предшества забременяването, когато има наличие на аденомиоза? Страхотен въпрос. Аз наистина много харесвам, защото смятам, че като човек, който работи с тирана репродукция, аденомиозата ми е по-голям враг, отколкото ендометриозата, защото ендометриозата е повече свързана, да, с загуба на яичниковата функция, с това, но когато тръгнеш да реализираш бременност и когато имаш добър ембрион и имаш добър статус при жената, ендометриозата си обира крушите и изчезва. Защото поне изчезва време, но реализира се бременност и тя започва да се развива. Докато аденомиозата е точно обратното. Когато вече си на финал и си тръгна да реализираш бременност, тя по всякакъв начин ти пречи. Хубавото на аденомиозата е това, че тя не
не влошава качеството на самите яйцеклетки, защото тя не засяга яичника. Тя не засяга яичниковия резерв. Обаче засяга функционалността на много важен орган на матката. Тя пречи на добрите контракции на матката, тя пречи на рецептивността на лигавицата на матката, тя отделя хормони, тя отделя провъзпалителни неща. И в тази връзка аденомиозата е нещо, което наистина, защото, как да кажа, с ендометриоза, ако се бориш, имаш трета, четвърта степен, би могъл да постигнеш бременност дори и с донорска яйцеклетка. Но аденомиозата, ако е там и направи матката нефункционална, много трудно би могъл да реализираш бременност. И понеже говорим за новите терапии, за мен те са изключително интересни. Аз мисля, Мариана, да ни разкаже и за новите имунотерапии, които може би са голяма надежда в бъдещето за ендометриозата или... Да, така е. Наистина за имунотерапията напоследък излиза доста нови изследвания, тъй като това е една област, която преди години беше резервирана, да кажем, основно в ревматологията, но последните години има един огромен бум, който е свързан с онкологията. Откриха се най-различни маркери, които показват, че тялото може да реагира, раковите клетки могат да реагират на тази терапия по начин, по който да блокират тяхното бързо делене и да активира процесите на разпознаване на имунната система на раковите клетки. Тъй като понякога раковите клетки заблуждават тялото, че тя ги няма, имунотерапията е начин, по който връщаме обратно активността на имунната система. И тъй като това, което говорим до момента е, че в своята генеза ендометриозата е заболяване, което е свързано с промяна по начина, по който реагира имунната система, тези терапии вероятно ще имат добър ефект. Разбира се, трябва да има определени антигени, които да се експресират, но това е въпрос на допълнителни проучвания. Да те питам нещо интересно, извинявай. Да, няма проблем. Понеже в онкологията сега става едно такова разделение на про и агенст имунотерапията, защото има случаи, в които имунотерапията прави чудеса, в други случаи, които служихме една имунотерапия, станах по-зле. Фактически не реагира, защото не всички ракови клетки имат специфичен рецептор, т.е. ръчичка, която хвана. Това искам да те питам като фармацевт. Смяташ ли, че ендометриозата ще бъде по същия начин? Ще има ендометриози, които да реагират на тази имунотерапия, ако тя все пак се разработи и открие, и такива, които да бъдат резистентни на нея? Категорично да. Убедена съм, че ще е така, защото това не е заболяване, което е познато в дълбочина. Не е заболяване, за което знаем, че експресира примерно 1, 2 или 3 антигена, които могат да бъдат разпознати. Така че със сигурност това нещо ще се случи. Да не говорим, че в онкологията има нещо много неприятно, свързано с имунотерапията. Това е състояние, при което има много бърз прогрес на заболяването. Парадоксален прогрес на заболяването след стартиране на имунотерапията. Не се наблюдава често за щастие, но се наблюдава. Така че, така както има пациенти, които невероятно, но те са излекувани. При тях няма детекция на ракови клетки. Така има пациенти, които след старта на имунотерапията изключително много бързо се влошават. Така че, тъй като това е част от механизма, по който работят тези лекарства, това е нещо, което съм сигурна, че ще се случи при ендометриозата. Аз вярвам, че имунотерапията ще се разработи в тази област, защото тя започна да превзема се повече области на медицината. Тоест, може да се каже, че имаме новина. Може да се каже, че имаме. Имаме надежда. Да. Нямаме новина още, но ще дойде. Да. Да. Добре, тъй като остава още малко време до финала на нашия вебинар, задаваме един последен въпрос от интересен от Любина Табакова, която ни пита за повече информация относно ендометриоза на цикатрикс след секцио. Страхотен въпрос. Страхотен, да, но неприятен за човека, на който се случва. Ами, това е така наречената екстрагенитална локализация на ендометриозата и, за съжаление, се случва и се среща. Не само на цикатрикс на матката след секцио, може да се случи и след всяка хирургична интервенция, при което имаме отварена коремната стена и всъщност ендометриозата може да стопира и да се развие в коремната стена. И всъщност всичко, което си говорихме до тук за ендометриозата, за клиниката и за всъщност това ендометриозно огнище кацнало на нетипично място, цикатрикс или коремната
стена всъщност е подвластно на всички явления, които всъщност засягат и другите ендометриозни огнища. Така че пак на дневен ред основно излиза болковия синдром, който така е особено типичен в дните преди или по време на менструация. Диагностиката, разбира се, е образна. Ултразвуковото изследване влиза в съображение, магнитния резонанс. Тук отново, всъщност, това е една от другите причини, която влиза в съображение за използване на този диагностичен метод. И разбира се, когато вече открием такова огнище и когато, ако е в коремната стена, именно му трябва да пристъпим към хирургичното му отстраняване. А когато става въпрос за ендометриозно огнище, което е в областта на цикатрикса на матката, може би и доктор Стаменов иска да вземе участие, защото всъщност много често в неговата практика се налага да се борим и с такъв проблем с изрязването на тези огнища. Било той с долен достъп. Понякога стига те да са видими за нас. И... Ендометриозата се лепи там, където има лош микробиом. Това е, мога да кажа, като финал, нали, за да взема да, така, все като този с краставичките е стигна до това, но според мен това е ключа към загадката на ендометриозата. И съвсем скоро с публикациите и с всичко останало ще стане ясно, но ще я преборим, аз съм сигурен в това. Страхотно, значи има абсолютна надежда за жените с ендометриоза. Сигурна съм, че от вашата практика има много жени, които са успяли да забременеят, да износят и да родят здрави деца. Давам край на, всъщност, на днешният вебинар. И в края на нашата виртуална среща бих искала да обявя някои от активностите, които са част от кампанията Endomart тази година. На 4 март следващата седмица правим една много важна крачка в посока информираност и гласност за ендометриозата. С пресконференция в Народното събрание обявяваме световният месец на ендометриозата под патронажа на Комисията по здравеопазването на Народното събрание. Именно с Здравната комисия всъщност започва дебата за национален регистър за ендометриозата. В България липсва статистика относно заболеваемостта. Световните данни, както казахме в самото начало, са обезпокояващи. Една от 10 жени в репродуктивна възраст има ендометриоза. Средно може да отнеме между 7 и 10 години за точна диагноза и около 50% от жените с репродуктивни затруднения имат ендометриоза. Заболяването засяга трайно репродуктивните способности на жените, което повлиява в негативен план демографските параметри на страната. Ето защо е важно да знаем наистина мащаба на проблема, за да знаем как да се борим с него. В рамките на месец март фондацията ангажира и десетки болници, които отварят врати за безплатни прегледи за жени с ендометриоза и такива с фамилна обремененост и съмнения за ендометриоза. Болница Надежда става част от тази инициатива и отваря врати за пациенти със съмнения за ендометриоза от 10 март. На 28 март пък е кулминацията на ендомарт в световен план, денят в който над 50 държави в света отбелязват месеца на ендометриозата по специален начин. С своеобразен хепанинг тук в Болница Надежда ще образуваме голяма жълта панделка от хора в подкрепа на жените с ендометриоза. Това аналогично събитие, което всъщност фондация Нежат World Light Endomarch провежда пред Белия дом в Вашингтон. Тази година Болница Надежда и фондацията заедно представляват един от отборите на World Light Endomarch, глобалното движение за ендометриоза. Ще има различни спортни занимания, дискусии, както и свежи изненади и подаръци за участниците. Малко по-късно в същия ден в центъра на София ще се включим към Endomarch похода, който се организира от новоучредената фондация Endomarch България 2020. Каним всички, които искат да вземат участие. Входът е отворен. Започваме в 10 сутринта на 28 март. Това беше всичко от нас и днешният вебинар. Благодаря на нашите гости, специалистите от Болница Надежда. Благодарим на всички, които бяха с нас онлайн. Бъдете здрави. Пожелаваме ви един наистина топъл и вдъхновяващ месец март и до нови срещи.